Хора, хайде към кихлебарената стая. Не се заблуждавайте. Оригиналната кихлебарена стая все още не се знае къде е и не съм я открила. Нито аз, нито знам кой. Но всъщност, ако я бях открила, нямаше да си призная. Сега ще ви разкажа някои неща, които всъщност не знаем за кихлебарената стая. И започвам. Това, което всъщност не знаем е, че тя е подарена на Русия. От тогавашния съюзник на Руската империя, цар Фридрих Вилхем. Подарява я на Петър Първи. Както вече казах, били са съюзници. Тя тежи повече от 6 тона. Неговата идея е била всъщност той да си облицова една стая в двореца си в Шарлотенбург. И човека го е направил. Имал хлебар, направил го. Поръчал 6 платна, които били обкрасени с златна мозайка, обков и огледала. Облицовал си стаята, но тя не се задържава дълго в Шарлотенбург, тъй като той решава да я подари на руския цар Петър Първи. Стаята бива разглобена, опакована в 6 огромни съндъка и отпътува към царско село, близост до Петербург, където тогава са живеели руската династия. Пристигайки в Русия, стаята претърпява лека промяна, като всъщност това се състояло в допълнителното й украсяване. Още злато, още мозайки, още огледала. Както знаем, в Русия всичко е пишно, много и голямо. Но какво се случило? Наложило се пруският цар да поръча още кихлебар, тъй като той не стигнал. Стаята в Шарлотенбург била в пъти по-малка от стаята в царско село, където трябвало да бъде сглобена кихлебарената стая. Забележете, той поръчва кихлебара не откъде да е, а от Германия. В течение на обстоятелствата, случайност, не знам. Вие преценете. Стаята се сглобява и стои. След това знаем какво се случва. Тя просто изчезва. До 9 май 1945 година, когато стаята просто изчезва. Видяна е за последно тогава. И започват всякакви конспиративни теории. Според едни тя е унищожена напълно. Според други е натварена на нацистски кораби, подводници и е някъде скрита. Според трети, което не знам дали въобще е възможно, е заровена някъде в пограничните райони. Не знам дали въобще е възможно. Това са били 6 тона кихлебар, злато, мозайка и обков. Къде за Бога може да бъде заровено? Има и друга теория, според която тя е, както е разглобена, седи в някой бункер и чака, не знаем какво, но чака. Но през 1997 година се открива парче от италианската мозайка, с която е била украсена стаята, в един немски войник. Участвал тогава в реконструирането, може би и ограбването, не е много сигурно това, но в реконструирането на кихлебарената стая. По-късно, единствено и само по снимки, започва възстановяването на кихлебарената стая в Русия. Този успех завършва 2003 година. Като за никой няма да е чудно, че възстановената кихлебарена стая е посветена на Путин и тогавашния вице-канцлер на Германия по случай 300 годишнината от създаването на Русия. Това знам аз за кихлебарената стая. Сигурна съм, че има още много неща, но аз не ги знам. Затова надявам се да съм ви казала нещо интересно и нещо, което и вие не знаехте. Лека нощ, хора! И искам да се поправя. Извинявам се. Не от създаването на Москва, а 300 години от създаването на Петербург. Да. Отново лека нощ, хора. И запомнете, ногти и коса расте, акъл не. Не, че аз съм най-умният човек и не, че имам много акъл. Ама, все пак, някой умен човек някога ми го каза, казвам ви го и аз.